Deci vreau să ne gândesc că părinesc sunt tuc sus. Deci de mesc pe interviu la City Valentin. Ia uite. Hai să facem pișină. O să da. Hai să facem pișină. Ia, gustiam să te văd voica, să vedem voica. Hai să facem pișină. Naci, izlete. Чай, чай, да вижте една влюбена двойка, нали така? Трябва да ги посидим. Кула, чакай да ще питаме други хора. Как ще прикарат Свети Валентин? Запичваш. Как ще ви... Тя скрия. Как ще прикарат... Как ще прикарат Свети Валентин? Точно така. Точно, как ще прикарат Свети Валентин? Айде, гей, му кой е педарас, но това бил е. Той ще гледа Мики Маус. Има ще прикарат Свети Валентин, защо ли? Му пе, бе. Искам да го сложим на целия свят, че той ми обеща да ми подари цвете, а не ми е подарил. Добре, значи ви ще прикарате с него Свети Валентин, така ли да разбирам? Така ли да разбирам? Не, няма да прикарам. Така ли? Но тогава с кой ще прикарате? Как ще прикарате? Как ще прикарате? Коце, снимай я. Коце. Чакам чудо. Коце, снимай я. Снимайте и влоги. Снимай и влоги. Павка. Ей, това е нашия герой. Павката. Павка, ела. Извинявам се, шума баш, не си всякакви старици. Тази иска да говори, ама. Ела, сега ще проследим. Извинете, извинете, отговорете на един въпрос. На един въпрос. На един въпрос. На един въпрос. Как ще прикарате Свети Валентин? Лъжи. Ела, да проследим да видим какво ще каже. Какво? Така ли? Обиждана? Бързо бягаме. Как ще прикарат Свети Валентин? Как ще прикарат Свети Валентин? Да, май ще ли да как? Окей. Така ли? Има оплаквания за камерата ни? Извинете! Нашия продуцент ще твърди. Как ще прикарат Свети Валентин? Виж една така как. Как ще прикарате? Как ще прикарат Свети... Еее! Стойте, стойте, гнена, гнена е. В цикъл. Спирайте клипа! Следите клипа, аз съм на голен клипа, аз съм тук с малко така интервю, това е каза Свети Валентин. Гледахте първа част, сега ще видите втора част. Гледайте сега. Извинете! Как ми казах Свети Валентин? Време. Е, къде е време отговор? Само да я... Не съм сигурен. Как прикарахте? Какво? Не ти барама! Оттегнем месо. Елате, питам някой друг. Елате. Как прикарахте Свети Валентин? Само кажете едно нещо. Само как прикарахте Свети Валентин. Отговорете. Кажи нещо, е. Как? Гадно. Точно така. Здравей, мойчик! Как прикарахте Свети Валентин? Много добре. Точно така. Чай, че съм ти спешно. Продължаваме. Еке, късен стата. Ела да питаме. Донке, как прикарахте Свети Валентин? В тях. Пронесо ти, как прикарахте Свети Валентин? Финал. В тях. Това е нещата класна стая, като ти за мен. Айде, чао, Мишо. Айде, гадо само да е. Здравейте, кибра, аз съм The Golden Cabernet, който тук с Valentine's Day Special. И, значи, това е нашия приятел Свето. Как се чувствате днеска за Свети Валентин? Окей. Отиваме. Значи, виждаме две момичета. Ей, това е художника на класа. А, Досева, и викаме. Как се чувствате за Свети Валентин? Зле. Как ще прикарате Свети Валентин? От компютъра. Окей. Добре. Нека да видим кой друг е в стаята. Да отидем да интервюираме други хора. Да видим кой е отвънка, разбира се. Чакайте. Отвънка няма никой. Как ще предположим? Отиваме вътре. Добре. Тук интервюираме няколко хора. Там има гейнгбенг в корнера. Това е Манол Кесъп. Неговите яки движения. Опа! Бермудският триъгълник се върти, както виждате. Да продължаваме. Пешо! Да!
Това е нашия човек Пешо с дублора ми. Кой ще ти бъде? Как ще прекарат Свети Валентин? Как се муквай? Е, така бе, така. Как ще прекарат Свети Валентин? На училище. На Валентин. Мъквай бе, гей. Филер, да ти кажеш го прекарат. Как? С болък в гръба. Не, okay. Не с болък в гръба. Масовия генг-бенг става. Ела да питаме някои по-новите на зрители. Как ще прекарат... Да, явно не искат, rejected. Как ще прекарат Свети Валентин? Сама, окей, това беше отговор, все пак. Е, къде, това е нашия prime target. Идвай. Как ще прикарат Свети Валентин? Как ще... Какво? Камерата! Продолжаем, что-то мы это сводим!